Да си направим една ограждаща формула. Днес ще ви изнеса септемврийската лекция от Варна. Следващата лекция на 26 май. Те са 3 лекции, наричат се важни неща. И после 2 идеи ще се спра върху тях. Красотата на болестта и нещо за съдбата. Така, първата лекция е важни неща. Кариерата в света е илюзорен метод за спасяване от робството. Голямата кариера в света е голям провал. Защо? Защото си насочил енергията по грешна посока. Не е дадена за истината, за Бога, за себепознанието. Това е винаги голям провал. Всички цивилизации загиват с грохот поради отказа от истината и себепознанието. Черните дупки в Вселената са голямо благо. Те очистват космическата енергия, с която слънцата не могат да се справят. Тези черни дупки са потайни благодетели. Цивилизации, народи и хора загиват поради неразбиране на Бога и Неговия замисъл, Неговата истина. Човешката кариера е чист път към смъртта. Значи, който се е устремил към кариера, въобще който има амбиции, няма значение какво ще постигне. Ако стане богат, ще бъде богат бедняк. И така нататък. Мъдрият не върви по пътя на човешката история, а по пътя на себепознанието. Себепознанието е контрол и овладяване на енергията на безсмъртието. Енергията на свобода. Мъдреца не е в народа. Мъдреца никога не е в народа. Той е включен в потока на Бога. Изглежда като хората, живей като тях, но няма нищо общо. Системата на света всякога ще увеличава хаоса. Системата на света е системата на ума, а учителя казва ума, това е старовременната змия. Емоцията е падение. Това е капан, това е метод на енергийно изтощение. Тя не трябва да се бърка в чистата духовна радост. Емоцията означава зависимост. Астралните сили те вкарват в света и в смъртта, в зависимост. Представете си Христос и учителя емоционални. Или представете си Христос и учителя да се нуждаят от пенсия, нали? Или от добавки, или от едикоси. Значи, съвсем друг е пътят към Бога, съвсем друг е пътят на човечеството. Тайният механизъм на пречистването на енергията е абсолютно необходим, защото иначе в Вселената и в човека ще се натрупва много хаотична енергия, а тя става неуправляема и разрушителна. Науката е странен механизъм за смъртта. Тя изследва, например, слънчевите лъчи, следи посоката им, а мъдрецът живее като слънчев лъч. Сетих се за един приятел от София, от Академия на науките, и каза: не искам да служа повече на тази академия, какво ще кажеш? Викам: поздравявам те, напускай, защото след смъртта в академията ли искаш да отидеш, или при Бога и при истината и при учителя? И той разбра. Кратко и ясно. Не казвам, че е съвсем лошо нещо науката, но тя не е чистия път към истината. Много малко хора може да има там, промъкнали са такива, които обаче те се прикриват. Така, има изключения, искам да кажа. Така, механизмът, който движи развитието на човека, е отсъствие на емоция. Тоест, емоцията е включване в социалните събития, в неизчерпаемия капан на света. Тук
Става въпрос за социалните събития. Трябва да си непривързан, т.е. без емоционална обвързаност, но това не означава равнодушие, а осъзнато умение да управляваш емоциите и себе си. Тук става въпрос за висша самоорганизация, която е пътя към себепознанието. Свободният човек не може да бъде уловен от социални емоции и от никаква политика. Истинният духовният човек, религиозният може, знаещия може, но свободният човек, мъдрия не. Социалната емоция е капан, улавяне, канализиране в пътя на света. Ума е пътя на постепенния провал. Да бъдеш увлечен в социалната емоция означава да не ти остане енергия за развитие, за здраве и за пътя към себепознание. Социалното е капан и улавяне на енергията на развитието. Означава, може да се каже, означава направо приключване на развитието. Тоест влизаш в дългия път на еволюцията. Не е развитие, еволюция. При еволюцията няма гаранция следващото прераждане дали си животно или човек. Но Бог не бърза, разбира се, някога пак ще помогне в бъдещето, но учителя и Бог искат ученици сега. А човек може да се изправи. В него има дух, има душа, има древна воля. Той може да ги събуди. Социалното развитие е паднала и опаразитена енергия. В Бог няма свят, нито политика, нито хаос. Това беше първата лекция, кратка. Минавам на втората идея, на идеята за размишление, красотата на болестта. Ал-Халач казва, здравето е голям враг на човека. Чрез него човекът си е направил доволно голяма карма. Значи, здравият човек не знае как да използва здравето си, не знае как да насочи енергията си. Болестта е много важен променител на съзнанието. Тя идва да те поведе в чистия път. В този смисъл болестта е по-ценна от здравето. Тя е по-здравословна от здравето, ако можеш да я разбереш. Здравето не е смисъла на живота, смисъла е връзката с Бога. Болестта е особен глас в тялото, тя те учи да разбереш все повече себе си и своя път. Дори и тя се мъчи с човека как да го вкара в правия път, но когато човека не иска, тогава болестта става мъчител и унищожител. Но ако човек разбере за какво е дошла болестта, той може да тръгне по един правилен път. Болестта не е наказание, тя е знак за опътване, знак, че можеш да се отклониш прекалено много. А тогава вече може да дойде голямото бедствие. Ще го кажа накратко, какво е и бедствие. Това е пътя към демонизиране. Страшно падение. Нещо много по-лошо от всичко, което може да си помислим. Защото оттам измъкването е, не се знае дали след милиони години ще може да се измъкнеш от това бедствие. Болестта е много тънък механизъм за изцеление и оздравяване на съзнанието. Болестите са сигнал за натрупани нерешени проблеми, отлагани, натрупани, нерешени. Болестта е зов за мобилизация и необходимост от разрешението на тези отложени проблеми. На този свят най-хубавото лекарство е да се радваш на всичко. Абсолютно всичко без изключение. Няма изключение, ако разбереш истинската радост. Тъй като Бог управлява всичко навсякъде, във всеки момент. Няма втора воля, казвал съм го много пъти. Човека не е притиснат от болестите и от трудностите си, а от своето его. Егото на човека всъщност е големия враг и там е истинския воин, истинския боец. Той трябва да се справи най-вече с този вътрешен враг. Другите са повърхностни, но този враг е много коварен, защото отвътре създава проблеми и е скрит. Да умееш да боледуваш е изкуство. Да умееш да боледуваш означава да намериш Бога и пътя си. Болестите са особен род лекарства. Те премахват слабости в човека. Те премахват паразити. Как можеш да искаш здраве, ако не си чист? И ако ти не си чист, каква полза ще имаш от духовни практики? Много хора срещам, практикуват и накрая никакви резултати. Първата практика в живота е абсолютното пречистване.
После вече имат смисъл и силните молитви, и медитации, всичко си идва наред. Но даже медитацията е по-късно. След много практики на пречистване, мисли, чувства, постъпки, действия и тайни действия, вече можеш много да се молиш, защото молитвата означава преклонение. Друг вид пречистване. И след време молитвата да те пусне в истинската медитация, а не да си въобразяваш, както сега има много хора, се въобразяват, че медитират. Болният е болен преди още да е станал болен. Това се случва в думите и в мислите. Значи всяка изпусната дума е живо същество. И когато думата е лоша, отрицателна, тя ще гони. Това живо същество ще гони, ще изкривява постъпките там, където не искаш и когато не искаш. Защото има власт. Изпуснал се. Ето защо великата практика на пречистване започва от думите. Учителя казва, здравето е почтеност към всичко. Аз казвам, боледувай, за да откриеш смисъла на живота, а не за да оздравееш. Здравето то ще се дойде като последствие. Втората лекция – важни неща. Емоцията е символ на зависимост, уловеност. Както казах, голямата кариера е голям провал, защото тук себепознанието е отнето. Изпуснато. Енергията е изтекла в погрешната посока. Ние не сме същества на социализма, никаква демокрация и никаква държава. Ние сме синове и дъщери на Бога. Държавата е нещо странично. Дано да го разберете. Винаги е било така. Неразбраната енергия е довела хората до падението. А светът само да убива човека чрез неговото собствено мислене и неразбиране. Чистата постъпка е духовна, докато езичника действа чрез ментална енергия, т.е. мисловна, която е ограничена и неорганизирана. Свободният човек се определя от това, дали в него има висша божествена енергия. Тази висша божествена енергия е свобода от социалния капан. Държавата си е държава, а твоя дълг е твоето вътрешно развитие. То не означава непременно изолираност, защото държавата въобще не може да пречи. Това си е чисто духовен вътрешен процес. Пречката е само в неразбирането. Информацията е друга голяма илюзия. И затова информираните хора пропадат, защото не познават себе си. Мъдростта не се нуждае от информация, а от качество и от разбиране, чрез което да се живее в Бога. Информацията не може да прониква в същността на явленията. Информацията и знанието не могат. На тях не е дадено да познаят Бога. Те винаги вървят някъде настрани, второстепенно. Мъдростта е друго нещо, любовта е друго нещо. Любовта може да прониква дълбоко в същността на явленията и нещата. В центъра. Информацията е движение към смъртта. Тя е метод на деградация. Компютъра. Той може да помага, но е също и фалшив механизъм, защото той не може да мисли самостоятелно. Пълно е с много информирани хора, които са фалирали. Компютъра си търси донори, които да го поддържат, и тогава, когато се случи постоянно общуване, както с телевизора, той може да ти отнеме цялата енергия на живота. Знам такива хора, които не гледат телевизия, постоянно е включен телевизора. Или когато постоянно караш кола, това може да ти развали краката. Разчиташ всичко на готово, а компютъра може да ти отнеме мисленето, самостоятелно мислене. Ако можеш да ги контролираш, това е друг въпрос. Но иначе може да се получи взаимен вампиризъм. Социалният човек или човека на смъртта се стреми към все нови и нови заблуждения. Държавата никога не може да изкорени злото, защото тя е част от дървото за познанието на доброто и злото. Тя е част от змията. Тези, които уважават учителя и Бога, също са на погрешен път. Ти може цял живот да уважаваш учителя и да не си верен на истината и на неговото учение.
означава, че оставаш запас за далечни времена. Ти може цял живот да четеш Библията и да си останеш мисловен човек в съня. Един много добре устроен живот нищо не струва в сравнение с познаването на Бога. Нищо не струва. Бог е необходим повече от самия живот. Ако Бог е в нас, тогава къде е злото? Ще има ли зло? И успеха, и вярата, и здравето са загуба в сравнение с себепознанието. Когато всичко рухва, това е една мярка от учителя. Когато всичко рухва, да кажем, уволнен си, детето ти е болно, ти си болен, баща ти е умрял. И ако тогава твоето доверие в Бога се увеличава, това е любов. Всичко друго е само думи за любов и някакви далечни цитати. Това е любов. Когато всичко рухва, а твоето доверие към Бога расте, защото Той изчислява миналото и Той знае всичко. Тази висша любов е единственото богослужение. Няма нужда от никакво расо и от никакви корони. Единственото служение е тази любов. Познаването на Бога е главното решение, според учителя, на всички въпроси. Третата лекция е важни неща. С Бог и най-трудното е лесно. Без Бог и най-лесното става много трудно. Духовността е пътя, а психиката е падението. Психиката е механизъм на саморазрушение. Тя е свързана с всички видове паднали светове и цивилизации. Оттам идва психиката. Проблемите на хората идват още от Атлантида. Малко преди това, но главно от Атлантида. И все още ги има. Постоянството във формулите разрежда психиката, става въпрос и за истинолюбието заедно, разрежда психиката и тя вече не се трупа. Така човек не трупа повече хаос. Езичника е този, който е в пълна хармония със света. Тази хармония е падение. Езичника, това е енергия, на която не е позволено да се развива. Колкото по-голямо е падението, толкова е по-голяма агресията и невежеството. Разбира се, невежия трябва да е груб, за да може след време грубостта да се обърне срещу него и да го научи на нещо разумно. Тоест на един груб човек Бог ще му изчисли един друг по-груб, защото винаги има по-голям дявол, и той ще му изчисли уроците. Библията не е религиозна книга. Тя е окултна, тя не е път към религията, а път към себепознанието. Религията търси вярата и това е нейната голяма грешка. Тя не търси истината. Тя стига до вярата и там почва да умира. Търсачите на истината са истинския път. Всички църковни празници са отклонение, ако човек не върви към себепознанието и истината. Целта на човека трябва да е недостижима, само тогава тя образува безсмъртието в неговите дълбини. Без Бога демокрацията е много жалко нещо. А всички земни училища продават илюзии. Много пъти съм казвал, пак ще повторя, учителя казва: в земното училище влизаш с един дявол в главата и излизаш с 10. Имаш диплома, нямаш характер, нямаш път, никакъв път и почваш наново. Много разговори между хората са разговори между покойници. Хората даже не ги виждат. Милиони хора четат Библията и умират. В този смисъл Библията е книга на мъртвите. Всички книги за успех, мода и кариера са път към смъртта. Те отделят човека от истината и себепознанието. Т.е. чистия път. По пътя към успеха се развива нисшата душа, а по пътя към себепознанието човек израства в душа и в дух. Едно е да живееш в душата си, висшата душа, друго е да живееш в ума си. Истинският човек не разчита на успех,
на късмет, на щастие, на случайност или на държава. Той се устремява в истината и живее за нея, а тя знае как да го направлява и какво да направи за него. Мъдрецът е човек на Бога, а не на държавата. Човекът се уморява не от работата си, а от себе си. Ако той си обича работата, както учителя казва, да работиш по божествен начин, казва учителя, означава да си почиваш. Това е работа с любов. Леко ти е и след края на работния ден се връщаш и работиш вкъщи пак с лекота. Така действа любовта. Човекът се уморява от невежеството си и от собствената си неорганизираност. Когато не ти е планиран деня, много голяма част от енергията ти се разпилява в много други странични неща, а тя ти е дадена за разумен път. Който не може да разпределя силите си, се проваля. Неумението правилно да използваш енергията си е механизъм на саморазрушение. Това означава, че човек няма собствена лична дисциплина. Женският цикъл е изтичане на натрупани грешки. Много ценно нещо. Натрупани болезнени състояния, проблеми. Той е освобождаващ цикъл и е много важен. Организма не прощава неправилното изразходване и употребяване на енергията. Правилното използване на енергията решава въпроса за здравето и за дълбокото разбиране. Ако енергията в човека не е организирана, тя винаги ще го разрушава. Нежеланието да работиш върху себе си, това е умиране. Социалният човек е смъртен, защото той няма настояще. Целият живот на социалния човек е разплата за неговото минало, което го лишава и от настояще, и от бъдеще. Затова той е вътре в социалния капан и не може да излезе от този магиосен кръг, защото той го е посял. Поради големи минали грешки, човека не може да живее правилно в настоящето. Радвам се, в София идва една сестра, бивша пиарка на Бойко Борисов, обаче много разумна, понеже има съвест. Тя отдавна е напуснала, занимава се с кабала, с бойни изкуства и други неща. Ръководи много хора, но от тази лекция се оплаши, като разбра, че голямата кариера е голям провал. Кажи ми, каза, как да се спаси, защото работата с много хора е винаги трудна и страшна отговорност. Една дума, особено мъдреца, посветения човек, една дума и става опасно за него. Една погрешна дума, но който е трениран и който се е оставил Бог да го ръководи, това е друг въпрос. Но аз се радвам, че тя имаше съвест и казах каквото трябва, за да се успокои, защото това е тежка дейност, да се посветиш навън. Социалният човек не живее, защото неговото минало го движи със своята нереалност. Той въобще не е реален. Социалният човек няма свой живот. Той си има своя илюзия, която трябва да изстрада. Позитивното не е истина, а е само посока. Обяснявал съм преди време, в Русе ме питаха за разликата между оптимизма и духовността. Може да съм ми го казал, пак ще го повторя. Оптимизма е провал. Не го знаят хората. Когато на оптимиста се случи болест, близките му заминат, тежка нещо стане, уволнение и така нататък, той става песимист. Духовният човек не става песимист. Духовният човек стои на канара. Той знае пътя, по който върви и знае кой е зад него. Същевременно е много скромен и смирен, но това е друг въпрос. Това е даже задължително. Той никога не се смята за авторитет, защото да се смяташ, значи да изпъдиш Бога. Той е дълбоко смирен. Въобще смирението е страшна тайна наука за тези, които я разбират. Така, той си има илюзия, която трябва да изстрада, социалният човек. Позитивното е провал. Покоя никога не идва при позитивния човек или при обикновения човек, при заблудения човек. Там покоя никога не идва. От време на време малко спокойствие може да дойде, но то е само временно. Който търси щастие, никога не е искрен човек.
И накрая ще завърша с някои неща, кратки, за съдбата. Съдбата, това е неспособността да излезе човек от своето минало. Съдбата е посята участ, влизане в неуправляеми събития, които нямат нищо общо с истинския живот. Съдбата е една огромна загуба на енергията, защото е зависимост. Съдбата, това е лично измайсторения хаос. Лично самоограбване. Съдбата означава, че Бог е бил изпъден от човека. Оттам започва тя. Бог е даденост, а Сатана е наследственост. Сатана е илюзия. Който твърдо е избрал Бога и истината, той постепенно преодолява своята наследственост, който твърдо е избрал. Съдбата не е живот в Бога, а живот по законите на необходимост. Тоест и да не искаш и да искаш, не говоря, когато човек е избрал твърдо истината. Говоря за обикновения човек. Учителя казва, кармата се е зародила в момента, когато ние сами сме се отказали да говорим истината. От този момент кармата, семето е започнало. Всеки стои или пада според своето поведение, което има към Бога. Фаталността настава само ако не вървим по Божия закон. Докато човек не се свърже с Бога, той живее под закона на кармата. Ние казваме, учителя казва, ние казваме, нещастни сме, съдбата ни гони. Учителя казва, никаква съдба не ви гони, а вашата глупост ви гони. На всяка една крачка. За всеки 1000 години, казва учителя, изплащане на кармата, ви са потребни по 10 години изключително добър живот. 10 години изключително добър живот. Това изкупва 1000 години. Сега нещата са кондензирани. Това, което за 1000 години се ликвидира, днес може да се ликвидира само за 10 години. Затова идват тези големи напрежения и противоречия. Карма значи да допуснеш в своя ум неща, които не са божествени, казва учителя. Когато прощаваш, кармичната връзка се къса. Не изправяйте грешките, които хората не виждат, казва учителя, а грешките, които не виждат. Значи, човек трябва да види в себе си онези тънки грешки, които никой не ги вижда. Ако не може да ги види, трябва да се моли, защото те някой път много се крият. Сега си станал, казва учителя, добър, но твоето минало не е добро. И сега идва злото, за да изтече твоето минало. Затова злото те мъчи, защото твоето минало трябва да изтече. Една горчива дума, каза учителя, може деликатно да е казана, даже с една усмивка или лека подигравка, и кармата вече е започнала. Човек дори може и да не подозира за това, че ти си прикрил едно невярно чувство. Но учителя казва, но кармата е започнала, а в бъдеще това чувство може да ти донесе 1000 злини. Ако някое злощастие е определено, молитвата може да го отстрани. Значи, дори да е писано нещо фатално, ако се молите усърдно, плюс обещание за промяна, нещата се променят. Това е дори когато е писано. Нещата се променят, но това се случва за много малко хора, които са избрали много твърдо истината и пътя на разумната воля. Не можеш да предскажеш съдбата на даоския мъдрец, защото даоса няма съдба. Той няма нито минало, нито бъдеще, той има само Бог в себе си, истината. Той има дао. Дао или Бог няма хороскоп. Дао познава звездите, но звездите не го познават. Когато обикновеният човек се ражда, той влиза в смъртта. Когато даоса или мъдреца се ражда, той влиза в Бога
и се връща в Бога. Той няма нищо общо с този свят. Когато се основаваш на Дао, на Бог или на истината, животът е едновременно ясен и неразбираем. Просто толкова е пълен, толкова неизмерим, че не можеш да го обясниш. Толкова е красив. Често казвам, че от ден на ден става все по-хубаво, но не могат да ме разберат хората. Няма значение. Така, който иска да оправи света, изпуска Бог и истината. И учителя казва, косата му ще побели и не само, че нищо няма да оправи, но по-лошо ще стане. Защото това не е негова задача. Негова задача е да оправи себе си. Значи, който иска да оправи света, изпуска Дао. А който познае себе си, улавя Дао и узнава неговата неуловимост. Лао Цзъ казва, който иска да е над Дао, се превръща в илюзия. Без Дао човекът е лодка без дъно, но човекът казва, аз имам гребла. Който има Дао или Бог в себе си, е по-богат от света и от Вселената. Говоря ви за истински успех в живота. Казвал съм го и пак го казвам. Велика пълнота. Няма нищо общо с успехи, с победи, с герои, с героизъм. Героизма е също провал според Лао Цзъ. Истинският мъдрец е победил себе си, а не е герой, който побеждава други хора. Той е победил себе си. Там е неговия път. Пречистването е излизане от кармата, излизане от света и излизане от ума. Дълбоко в човека има проблем, а не в света. Хората мислят, че в света и се насочват и обвиняват някого. Не. Дълбоко проблемът е в човека, а не в света. Това беше за днес, защото исках да бъда по-кратък. Ако имате някакви въпроси, следващата лекция на 26 май. Разбира се, това са елементарни неща, но все пак исках да ви ги кажа, за да не тръгне случайно някой към голяма кариера и да мисли, че там е много важно. Напротив, там е провал. Не казвам, че е най-лошото нещо. Там може да изработиш някакви качества и те да ти останат запас в бъдеще. Някаква дисциплина, нещо хубавичко, което... но то остава запас, тъй като пак оставаш далече от истината. Целта е да обикнеш истината до дъно, повече от ползата, повече от света, повече от всичко. И когато я обичаш така, след време тя ще постави на изпитание, ще изчисли да го победиш и тя ще се разкрие. Ще видиш истината, ще видиш Бог и тогава изгубваш всякакви човешки качества и слабости. Не можеш да критикуваш, не можеш да мразиш, не можеш да завиждаш, не можеш да лъжиш и така нататък, и така нататък. Всичко това изчезва естествено. Няма нужда да се занимаваш с добродетели, ако влезеш в истината и в любовта. Вътре в тях няма слабости. Целта е да влезеш там. Любовта, мъдростта и истината са есенцията на учителя и на учението. Аз съм го казал, добродетел и правда са на заден план. Когато си в любовта, ще я виждаш правилно правдата, а когато не си, ще си въобразяваш, че справедливостта е на твоя страна или че я разбираш. Нищо подобно. Само любящия мъдрец знае какво е правда и как действа Бог, тъй като Бог му се открива. Да. Въпросът с болестите. Може ли да някак да ни помогнете как да открием какво ни се трябва да разберем, как да подходим? Първо, болестта е един подарък, който не трябва да се бориш с нея, а трябва да я приемиш. Говоря за дълбоко приемане, защото тогава ще извадиш правилните поуки и ще очистиш нещо в себе си и ще разбереш правилните си намерения. Тя идва да те мачка, да те прави по-мек, по-разумен. Дори и тя се мъчи, но все пак
Целта е човекът. Ако човек разбере защо Бог му изпраща една болест, той много може да израсне. Ако не можеш да разбереш, примерно, може да се молиш Бог да ти даде най-хубавото да извлечеш от тази болест и да те научи как да се справиш с нея. Но не да бързаш да се отървеш от нея, нали? Защото някой път, пример, един тежък зъбобол може да е изпит. Не е казано да се молиш и бързо да ти мине, а някой път да покажеш по-голямо търпение. В този търпението е силата на любовта. То е по-дълбоко от въздържанието. Човек може да се въздържа, но да не е търпелив. Но търпението наистина означава силата на любовта и ние някой път чрез болестите също го развиваме, но дали го развиваме съзнателно, това е вече личен въпрос. Но всяка болест атакува някаква твоя скрита слабост, за да може човек да се освободи от нея, тъй като човека е много упорито същество. Обаче има по-упорити болести, които се наричат неизлечими. Не, че Бог не може да излекува, за него няма неизлечимо, но там, където Бог не иска, тя наистина се остава неизлечима. Значи с много молитви болестта може хем да те научи, хем да ти стане приятел и след време може и да я търсиш, да я почерпиш. Шегувам се, но от друга страна казвам истина. Тя си е скрит приятел. По-добър приятел от здравето. Както е врага. Врагът те държи буден, помага ти да си в бойна форма, да си съзнателен, да си любящ, докато при приятелите ние се отпускаме и може да заспим. Също, за да разбереш болестта, ще трябва едно нещо, от което зависи дълбокото виждане. Това е смирението. Смирението е метода на виждането. Значи без смирение никой не може да вижда правилно и затова учителя казва, това е първото качество на бялото братство. Това е метода за истинско виждане, защото смирението е чистото смирение, дълбок метод за правилно възприемане на Бога, божествените неща. Смирението ги улавя. И самата дума е много скъпа, с мир, заедно с мир. Много ценна дума, много скъпа дума. Едно от най-големите науки е смирението. И скромността, разбира се. И двете спадат към мъдростта. Но така обикновено чрез тях човек е невидим и хората, но то си има хубава страна. Тоест, болестта иска да излекува нещо в тебе. Нещо скрито, някаква слабост, тя атакува слабост. Разбира се, хората не си признават, но няма значение. Тя си работи. А някои хора имат по няколко болести и се чудят с коя по-напред. Значи повече дарове имат, но как ще ги използват? Човек трябва много да пази думите, защото оттам почват големите пропуски и паразитите навлизат. Думите са ръце. Те са ръце на същества и като изпуснеш една дума, и те съществата улаят. Една дума някой път може да коства много неща. И затова човек трябва да почне да тренира контрол на думите, защото човек може да си мисли, че може да говори каквото си иска, но няма такова нещо. Библията казва, ще плащате за всяка дума, не за цяло изречение. Вече е късно. Всяка дума. И когато си трениран, отначало ще правиш грешки, малки, докато тренираш, но след време ще станеш неспособен нито на лъжа, нито да изпуснеш дума, защото вече истината ще ръководи Бог. И те са много упражнения на контрол над себе си. И тогава и формулите стават силни и дори има формули, които в Египет са ги ползвали жреците. Един човек може да се справи с цяла армия, защото просто Бог е с него. Което означава, че няма значение от среща дали държавата тръгва срещу тебе или цяла армия или еди какво си. Цялата наука на живота е да спечелиш доверието на Бога. Ще минеш и през болести, и през здраве, но целта е да потърсиш тази чистота, която ще заведе при Бога.
Всички други ще плащат своето отклонение. То е много лично отклонение. Всеки има лично отклонение от Бога, много специфично. И зато и всеки мисли, че има някакви особени страдания, много лични, които никой не ги разбира. Правилно е пак до някъде, защото те са си негови лично отклонение. Всичкото и той ще го изстрадва човек. Заедно с болести. Значи при пълното приемане, то е като пълната изповед. Значи, ако си направиш тотална изповед, това е метла за всички духове, голямо почистване и знака е, че в тебе настава един дълбок вътрешен мир. Когато изповедта е до някъде, защото изповедта някой път е много важна, човек да се разтовари от много духови, които го гонят. Човек може да приеме, но не приема напълно. Има нещо на ум. Егото му се бунтува. Когато напълно приемеш, ще се успокоиш. Ще разбереш, че това е наистина Божия воля, защото то си е пак така. Дето каза Мохамед, моли се и си представя, че Бог е пред тебе. Ако не го виждаш, той пак е пред тебе. Няма значение дали го виждаш. Значи при пълното приемане много по-лесно ще разбереш нещата и по-лесно ще се освободиш от болестите и ще извадиш правилните уроци. И след време ще станеш независима, но по правилния начин. Защото има хора казват, не ми пука и така нататък. Не. Трябва да ти пука за хората и за душите, но трябва да се владееш. Нали? По друг начин е. Пълното приемане, това е да приемеш не с ума и сърцето, а с душата. Душата знае, че Бог действа и тя има пълно приемане и при пълното приемане лечението ще стане по-лесно, осъзнаването ще дойде по-лесно и така нататък. Някои търсят здраве, трябва първо да намерят дълбокия вътрешен мир. И вътре в дълбокия вътрешен мир е скрито здравето на човека. Но то е голяма наука, пак е свързано с чистотата. Не може просто да искаш, нали, примерно аз се ядосвам, аз се гневя. Като влезеш в учението постепенно, ще видиш, че ядосването е забранено. Просто ставаш неспособен да се ядосваш. Няма значение дали има причини, дали няма. Такъв е пътя на учението. Не казвам, че става бързо, но който е влязъл в този поток ежедневно, той постепенно се домогва. И става като настраден ходжа. Винаги над събитията, каквото и да се случи. Да. Трудно е, обаче учителя казва, ученика избира трудния път. Трудният път е тежък, но изработва постепенно характер. Лекият път те разрушава. То е... Да. Този ред на мисля, как се справяме с негативните емоции? Да ги потискаме или да ги... Ако ги потискаш, те ще избухнат след време. Значи може да им се наслаждаваш. Можеш ли да ми дадеш пример за някаква негативна или така да ти говоря общо? Ако ти ме питаш общо, я ще говоря общо. Значи първо... Аз пример само ще кажа. Да. Държаш се за нещо, проявяваш качество да не проявяваш лошите емоции и следващ момент след време пак се сдържаш, защото трябва да си добър, нали, да не проявяваш. И вече след третия или петия път не можеш да се сдържиш и избухваш, нали. Да, това е ума, той си обича крайностите, той и да не е ядосан, пак се ядосва. Той, ако няма подозрение, той ще си измисли. Той така е устроен, че значи, човек, който живее в ума, няма как да е спокоен. Но който овладее ума, целта е овладяване на ума. Когато все повече човек овладява ума, той вече ума не може да се намесва в духа и в душата. Той вече настава един... Примерно при гняв. Кое е най-хубавото какво да правиш при гняв? Мълчание и молитва. Не говори въобще, не прави нищо, никакви действия. Седни някъде, моли се и си представяй, ако можеш едно поточе или нещо друго, или формулата, която съм дал. В моята душа царува едно велико спокойствие.
казваше бавно и си представяше една поговорка, която съм казал. Когато морето е спокойно, мравките излизат да пият вода. Красота. Знам, че изглежда просто и трябва опит, обаче ако почнеш всеки ден да се стараеш, това ядосване ще се разрежда и след време ще станеш неспособен. То се тренира няколко години. Значи така, за да може и то старателно и искрено. Ако не си искрен, това е друг въпрос. Но когато човек е искрен, след време няма условия. Може ли Бог в тебе да се ядосва? Нали? Мене ме обиждат често време на време. Когато ме обиждат, аз пия еликсир. Ама трудно е да ти го обясня. Просто пия еликсир. Но защото съм го тренирал. Това с обидите е една приказка, да ти има, като ти каже някой, че си куче на теб да не бие, ти порасват лапи, защото трябва да го приемеш. Да, или у нас красивата обида Будала, дет произлиза от Буда и от Аллах, казва учител. Той е голяма похвала, ама той човека не знае. Обидата, това са малки същества и ти, ако те използват гласа на човека, паразитите, и ти, ако той човека може въобще да не иска да те обиди. Обаче някой път Бог иска, за да станеш дълбока вода. Когато станеш дълбока вода, когато станеш море, кой ще обиди? Представиш, че обидата е едно камъче в морето, морето го поглъща. Обаче, казва учителя, ако ти си локва, и без камъчи, и с камъчи, тя се вълнува локвата. Егото е без обида е обидено. Вие имате такива хора, сигурно познати. Да, няма нужда да го обиждаш. То е обидено на самия живот. Просто го обичай каквото е, моли се за него, където можеш му помагай с молитви, с думи. Ако не можеш с думи, с мълчание и с молитви. Това са начините, те са бавни, постепенни. Учителят казва, постепенното е метод на бялото братство. Тези неща стават постепенно и казва, слънцето изведнъж ли изгрява? Не. Това е начина на бялото братство. Постепенно да не могат и паразитите и духовите да разберат по какъв път вървиш. Добре, това да е за днес, на 26 май. Пак ще се видим.